C категория 78 кг, победа за Реза Фархонде. Швеция, следваща среща 100 кг. Визия бе освои на финал Али Дарекшен Ниф Фарак Финландия. Милан Георгиев България. Матси winner Реза Фархонде Sweden. Next match on Матси Division B Freestyle category 200 кг. Али Дарекшен Ниф Фарак Финланд. Юлиан Георгиев България. Correct wrestling, bro. Attention. Все категория 100 кг, победа в 8 на финала за Юлиан Георгиев, България. Марко! Манси! Victory by fall for Юлиан Георгиев, България. Следваща среща 100 кг, 8 на финал. Дамир Уразалин, Казахстан. Джошуа Найс, Съединените американски щати. Next match on Манси. Division B, freestyle category of 200 кг. Дамир Уразалин. I'm sorry, Kazakhstan, Joshua Sean Nice, United States of America. Thank you.
78 килограма, дивизия Б, Гилгам Ганиев, Азербайджан, Шава Фазакаш, Румъния. Матей Уинер, Ануар Узумбаев, Казахстан. Next match on Matei, Division B, Freestyle category to 78 kilograms. Dilgam Ganiev, Azerbaijan. Sabah Fazakash, Romania.